Здравейте, бе, играчи! Ето ни с кариерата, с фанатика. Имаме мачове от Шампионска лига. Изправяме се срещу Бенфика днеска. Ето ги другите срещи от Шампионска лига. Може сега да си ударите по една прогноза, след мача ще ги видите. Кой как ще излезне? Нека им... Айде, я ще им ударя една прогноза. Ливърпул трябва да бие. Тотнам Реал Мадрид. Прогнозирам го за Реал Мадрид победа. Барселона Манчестър Сити единица за Барса. ПСЖ Аякс единица. Генк Байлер Кузен Хикс. Интер Байер Мюнхен Хикс. Атлетико Мадрид Челси Хикс. Така ги прогнозирам аз. Ще видим след мача. Кое съм познал и кое не. Айде, фанатик. Играй срещу Бенфика в Шампионска лига. Много време не сме играли в Шампионска лига. Крайно време е. Нашият футболист, който вкара 2 гола в миналия епизод, един за купата, един за първенството, да покаже и да докаже. Не сме сложили с грин скрина, приятели, но така е по-светло и по-яко. Добър вечер, приятели, от Allianz Stadium за магическа нощ в Шампионска лига. Нашият капитан Кристиано Роналдо ще ни изведе с капитанската лента срещу отбор от неговата държава Португалия. Има там негови сънародници, има и други имена, които трябва да не подценяваме в никакъв случай. Ето го Владислав Методиев с червената коса. Препълнен е нашият стадион. Ентусиазма на нашите момчета си личи. Жоао Феликс, виждате на вашите екрани, една от големите звезди на Бенфика. Сочен от мнозина за много голям играч. Чезни, Спинасола, Бонучи, Шурс, Емре Джан, Бентанкур, Кедира, Маури, Кристиано Роналдо, Дибала, Владислав Методиев. Това е нашият отбор. Сега виждате и съставът на Бенфика. Жоао Феликс и Зеферович са имена, които не трябва да подценяваме. Пици също е изключително опасен. Нека видим какво ще се случи в тази среща. Открадвам тази топка, пас. Дай ми я пак. Удар от тука и гол! Гол! В 17-та минута повеждаме. 20-я ми гол за сезона. В 17-та минута, първата възможност за нашите. Много вече големи качества притежава фанатика. Изключителна точност и сила на удара, много прецизен. Изчезни се радва. Цялата публика е на крака. Нека видим още веднъж какво се случи. Там ужасна грешка на играч на Бенфика. Дибала ми подаде, викам ще бия, какво да правя, и опънахме и мрежата. Един от така от красивите голове с много прецизна точност. Браво, фанатик! Браво! Дай ми я! Дай ми я да направя 2 на 0! Лелей! Какво спасяване на вратара на Бенфика! Няма матч, в който да съм вкарал 3 гола, но тук вкарах ли втори, ще гоня и трети. Щях да направя хетрика. Колкото по-бързо стигнем до втория гол, толкова по-голям ще е шанса за 3 гола в матча. Нещо, което ще е изключително за мене, но няма да е лесно. Хайде! Към Дибала, добре, добре му дал. Пак ще му дам, аз не съм стиснат. Направо си беше страхотен паса, но Дибала изпусна. Много добре знам да подава. Всичките сезони имах повече асистенции, отколкото голове. Тук в Ювентус играя по-напред и имам по-малко асистенции, отколкото голове, но пак не съм и малко, 11 имам. Бой от тука!
Интересно първо полувреме с така две много сериозни възможности за мене. Едната оползотворих с гол, ето е статистиката. Надиграваме Бенфика. Имаме късмет с жребия, че ни се падна Бенфика. Има много сериозни отбори, които възможно е да ни се паднат след като отстраниме Бенфика. Дано и да ги отстраниме все пак. Не бива да ги подценяваме, въпреки че ги надиграхме до тук в матча. Водиме само с 1-0. Не трябва да допускаме днеска гол при всички положения. Но Ювентус играе футбол. При всички положения Ювентус е голям отбор. Абсолютно нарушение, грубо срещу Кристиано Роналдо. Жълт картон. Кому е нужно да се стига до такива единоборства, тежки отигравания, груби. 71-ва минута матчът започна да става труден. Целият наш отбор е в нашата половина. Трудни са тези минути към момента за нас. Бенфика се опитва да се върне в матча. Матчът започна лесно, но към момента ви казвам, матчът е много труден. Постоянно ни натискат. Мислех си, че е възможно да направим разгромен резултат, а се вижда, че в крайна сметка се мъчиме да запазиме резултата. Добре я задържах. Тук добре я подадох. Сега да видим Роналдо дали ще върне жеста. Той я дава на Дибала. Дибала не е добър с глава. Нарушение. Абсолютно нарушение. Нямах избор. Агресивен съм, но към края на матча и при положение играта, която играеме, Бенфика играе по-добре. Нормално е да има нерви. Биеме ги. Браво с моя гол. 1-0 победа срещу Бенфика. Имах две много сериозни възможности. Едната завърши с гол. Нямаме нито един удар през второто полувреме. И определено второто полувреме беше едно така тактическо надлъгване. Нека видим останалите срещи. Ливърпул има 2 гола на чужд терен, но завършва наравно. Реал Мадрид побеждава Тотнъм, Барселона побеждава Манчестър Сити, ПСЖ побеждава Аякс, Генк прави загуба от Байер Леверкузен. Познах равенството на Интер и Байер Мюнхен, но Атлетико Мадрид победи Челси. Да преминем към следващия матч срещу Фиорентина. Си титулата, гони Месия. Ето го фанатика, разговаря нещо с Кристиано Роналдо. Трябва да сме единни в тази част от сезона. Началото за нас беше изключително трудно, но сега сме добре. Allianz Stadium посреща битката между Фиорентина и Ювентус. Много хубави, препълнени трибуни, страхотна атмосфера. Какво повече да иска един фен на футбола? Хайде, Ювентус! Ювентус! Старата госпожа трябва да се бори с зъби и ногти, за да спечели титулата. Ето го нашият състав. Има ли някакви изненади там? Не виждам. Пьянич ще играе в центъра, Бентанкур и Емре Джан. Центъра ни е така сериозен. Много добре, бих казал аз. Фиорентина с какво идва? Фиорентина е сериозен отбор, приятели. Фиорентина е отбор, който не бива в никакъв случай да бъде подценен. Хайде, начален съдийски сигнал. Добре, много съм агресивен. Браво на мене. Тук щях да го изведа, ако не беше това влизане. Още във втората минута Фиорентина показва, че не е тук на гости. Аз ще се бори с зъби и ногти. Нарушение срещу мене. Нека видиме. Не беше чак толкова грубо. Но съдята рано реши да даде картона. Удар!
ще изпратя най-резултатния си сезон с 21 гола до тук, а могат да набъбнат и на още. Приоритет са ми головете през този сезон и играта така в най-напредналата фаза. В Ювентус е лесно обаче. В Ювентус е лесно, не е като в другите отбори, където мъката беше голяма. Ох, каква игра! Обаче играта е доста груба в Италия, за разлика от другите места. Браво бе, браво бе! Е, това се иска от мене. Тоя мач се получава интересен с тия влизания и шпагати. Тежка битка се очертава. Деба неговата мама! Айде, Роналдо! Е, тука съм много груб. Прегорях в матч. Извинявам се. Жълт картон абсолютно заслужен. Какво да се прави? Фанатика е груб. Е, правим така, ама по принцип си знам, че си я заслужил. Дай! Давай, Роналдо! Дай ми я! Братле, ти си еба ти... Заспалия. Дай я! Бой от тука! Тука не мога да вкарам никога. Трябваше да подам. Тука са много сериозни сблъсъците, бе. Тя Фиорентина се борят с зъби и ногти. Ай, чакай да направя още някой фалче, тогава вече ще ми изгонят. Вътре, давай! Давай я вътре, бе! Давай я! Давай я, аз ще я вкарам! Мале! Какъв е тоя удар от мене, пилешки, бе! Край на първото полувреме. Нулево равенство. Много тежко. Тежка битка. Много е тежка. Наистина ви казвам. Знаете ли, че на времето Бербатов можеше да избере един от тези два отбора? Имаше официална оферта след Манчестър Юнайтед да отиде или в Ювентус, или в Фиорентина, но той избра Фулъм. Странно решение, наистина. Да не отидеш в Ювентус, а и Фиорентина тогава не бяха никак лоши и да избереш Фулъм, но какво да се прави? Така е решил, така е направил. Ще ме сменят, да знаете. Тоя мач съм слаб. Смениха, бе. Гледаме от тук до края какво ще направят нашите, но това е един от много трудните мачове. Може и да ни бият даже. Ами ние сме на три фронта. Нормално е вече да има и умора при нашите. И за малко. За малко и Игуаин да ги накаже. Проследете ситуацията с странична ножица. Изключителна възможност за нашите, но пропусната. Ще имаме последна възможност. Нарушение в опасна близост. Няма кой обаче там. С ляв крак. С десния крак го вкара. Браво бе, момче. Пянич бележи. Браво. 92-та минута ще ги бием. Ей, това е голяма победа, бе. Това е голяма победа в голям матч, бе. Много тежък матч. Браво. Точно така се бие фал. Проследете още веднъж ситуацията. Обърнете внимание. Никакъв шанс за вратара да реагира. Страхотна топка. Точно покрай стената. Точно в последната секунда. Карат се играчите на Фиорентина. А ние се доближаваме още повече до титлата. В тази много, много тежка битка. Ето статистиката от матча. Оценката ми е... колко ми е? Седмица. Останалите срещи. Милан пада. Милан пада. Рома прави равенство. Интер и Лацио правят самоубийствен хикс. Аталанта губи. Така че ние определено дърпаме спрямо другите. На 9 точки преднина вече. И това е от мене. Имаме гостуване в следващия епизод на Лацио. После имаме домакинство на Интер. В последващия епизод гостуваме на Бенфика от Шампионска лига. Общо взето си имаме още едно 16-17 мача за Ювентус поне. В които можем да постигнем всичко,
може да не постигнем и нищо. Това е от мене. Не забравяйте лайкове, камбанки, абонирания, всичко да има. Айде, чао, до нови срещи. Ще се видиме. Беше ми приятно. Мерси. Да благодарим на Мартин Цветанов, Адрианчо и Николай Стоилов, че са мои членове в моя канал. Нещо, което оценявам много. Оценявам и всеки един, който е абониран към мене. Не знам дали ви заслужавам, приятели, тъй като не съм достатъчно редовен поради куп причини, в които не трябва постоянно да се оправдавам, но наистина ви благодаря. Наистина го оценявам. И ще продължаваме напред, разбира се.